Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И тази вечер ще бъда наживо, само че няма да имам точен час. Тъй като едва ли ще започна в 20.00, може би ще бъде нещо от сорта на 21.30 или 22, не съм сигурен. Просто следете Facebook страницата ми и ще разберете, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А за хората, които не знаят, искам да обясня правилата на тази криеница, така че да разберат смисъла на този клип. Така, първо нещо, всички са с изключени радари и никой не знае кой кой е. Следващото нещо, имам право да се крия само в гангстерския квартал. За да се броят те като победители, а именно хората, които търсят, трябва да слязат от колата си и да ме убият с оръжие, което не е автоматично. Давам пример, обикновен пистолет. Не само те, ами и аз нямам право също да използвам автоматични оръжия и освен това нямам право да стрелям от автомобили. А за да се боря за победител или по-точно избяга успешно, трябва да минат 15 минути. Мисля, че това е абсолютно всичко и сега ви пожелавам приятно гледане. Пиши на шорта. Аз сега ще ходим пикам, брат. Памперс нямаш ли, бе? Вече си спика в него. Ей, сайде. Ама ти се чуваш, все едно си бръкнал двата пръста в носа. Кой аз? Да, все едно имаш... Приближи си малко устата до този микрофон, бе, брат. Така по-добре не? Кой е той, дето ми пука гумите, бе? А, куцака си го. Добре, бе. Оф, добре, аз съм пари. Монстъра с риската от левчето. Карира на брат. Това е той сменил от последното тунинг презирателство. А не тунинг презирателство, а Криеница. Айде, врат, кай! Той спечели колата! Ей, за малко! Аз съм си ги научил. 2500. Да, това ми компенсира и дните, дет не съм играл. Кой е втори? Шорт. А, не, куцак. Не, аз съм въртял. Да, бе, да, брат! Брат, куцака нищо няма да взема, да го спираме. Дори не няма смисъл да въртиш. Нали? Ей, за малко мистери! 10 000! Това не е нищо, па. Аз съм сега, котсто е последен. Знам, че се правиш на Формула 1 състезател. Айде, трети за щастие! Давай, шефе, завърти го! Брат, изглеждаш като механик, не като състезател. Върти! Изглеждаш като обикновен човек. Е, далеч съм от кола. 40 бона! Е, гледайте сега, Алекс, как ще ви прецака всички ти ще вземе. А, аз тя, макте. Да, прецака ни! Кога тръгваме? Така, ей сега, стойте. Ма не мога да тръгне, защото всяка са го гонят. Ето бе, как е бе, махнах е, махнах. Така, готови ли сте, момци? Да. 3, 2, 1, айде! Не сме готови, не сме да тръгваме. Кво стана, бе, монстъре? Едно е, брат, ме блъсна веднага, като тръгнахме. Са, гоним ли те или не те гоним? Гониме, а гоните ме. Гониме. Чакай да гледам, че... Това жена ли е? Направо не се очудвам как не го блъснах аз толкова. Ахахахаха! Беше някакъв бот с футо, дето издрифти в мен. Перфектно направил, значи. Само това си каза. Сега ще му изсъхнат дреболийките. Спокойствие и тишина. О, брат, колата ми се съсипа. Какво направи, бе? Изтресах един ван. Тук в един ван има някакъв... Къде сте вие? В кой регион сте? Релси. Кои релси? А, какво е това, това карафа? Коце, това ти ли си, бе? Да, ти ли си това? Да. Това ли сте вие, бе? А кое са... Кво прави, бе? А, ние всички се събрахме, че. Ми на зрадна карам. А! Някакъв с бяла кола пред мене, Коце, я го чекни, защото аз съм твърде излук. Абе, брат! Май, умря. Умря. Боса смутаняк. Умря. Дай ме друга. Там видим нещо. Брат, аз нямам звук в играта, бе, почти. Защо си без звук? Защо всичките са някакви руси, брат?
Ай, ние тук трябва да вземем. Майко! Мина една минута. Бах ти минутата е това. Нали? Много тежко. Еми, гледам хората. Може да взема полицейски бус. Не, не може. Не може, я. А, Коцеца, търси пред мола ти. Аз съм до мола. Топ, а даже мигач ми дал. Некой тук, кой е това? Аз. Не, това е сорта. Какво си направи това? Това е монстър, какво да спойте. Обориш, бе. Не знам, обаче, само да ви кажа, че тия тука се държат като ненормални NPC-тата. А, тука на... Чакайте, чакайте, чакайте. Пред синия магазин някакъв кара идиотски. А не, това е... Сак, брат, аз се притесних от NPC-тата, мислех, че сте вие! То са били NPC-та! Блъскаха се като ненормални! Аз малко убих една жена. Брат, не ми я утре, бе! Той пасив мод си включи кучката. Е, чакай. Как, какво ще направи на пасивен мод? Се измъкна от него, за да не ме убие. Той си го беше пусал предварително, тапанара. Не го бях. Аз баба ще спрели ви, човек. Аз спрели, аз се слиза си. Абе, тази баба, брат, много цъка, бе. Това бабичка бе куцак, бе. Да, я знам, някаква баба гони, брат, тя много цъка с едно токи удри в тигра, бе. Не ме удрей. Брат, ти покажи... Добре, ти, аз тука не знам наистина какво се случва. Е, твоята майка! Ще караш ли? Ще караш ли? Някъде в задръстване. Търсим. Търсете две-три коли една за друга поне. Тук това е със фото. Не, то не е. Не мислите ли, че ни бейтва просто? Не, не мисля. Това беше твърде реалистично. Бате, аз ще убием всеки. Ти възмите не го бием. Кой е това? Аз с фото. Случайно. Аз съм с Кол Султан. Това е бахти бота, бе. Аз думайте да не си смени колата. Е, що ми покажеш тиреден пръз, бе? Чакай малко, това бот. Това не може да е бот. С тази задница. Брат, това е бот и ме спря на място, като го блъснах, бе! Бубах ти бота, брат! Абе! Ходи, бе! То... Кво ми спираш отпреде? Еми да проверя, исках ти ми стреси колата, брат. Кво проверяваш, бе, брат? Де, и бе, това ванчето го провери. Какво правиш? Ванчето блъскам. Ти ще изкърчиш тука всеки стол, бе. Не ме карай да го направя наистина. Той монстър е луд. Ей, жена мръсна. Айде всичко, а! Къв то, бе? Бега. А, това съм аз. Това съм аз. Геро ми стъкна. Коцто левна. Правим ли пауза? Той винаги левтва. Ама на мой кран ви левкате. Да, защото на тебе ти е спрямо нета, за малко. Е, бах, ти хуя не е. Е, на... Монстър е! А, някой го стрелят! Правим ли паузата? Правим пауза. Добре, пауза! Застанете си на стартови позиции. Няма врата, Алекс ще се опита да му убия, се махам от тук. Добре, застанете си на стартовата позиция. Така, готови ли сте? От рандом място. Айде! 3, 2, 1, продължаваме. След като котото се върна. Да. Гледай да не ти спира интернета повече. Е, той е без фарове и... Те NPC-тата карат много без фарове. Еми, разбрах вече. Това е добра новина за мен, защото... Иначе е много по-трудно оцеляването. Ей, тук има някакъв костюмар. То сигурно отива на работа. Направо. А? Направо е маняк. Нали? Това е реплика на Котсто. А, мерси. Да, мерси, браво, браво, браво.
Вие ли сте? Аз ти скапаното оръжие, честно. Страсен гений! Месице ме стрея! Страсен гений! Страсен! Вие взаимно ли се биете, бе? Ми да, брат, той ме уби, няма да стане така. Кой е то? Абсолютно си гениален. Ей, защо, бе? Ми че да кактам за другото. Какво? Директно отиде при мене. Директно монстра отиде при мене. Аз ти гледах, апа. Оп. Кой? А Талек се търси на пасив мод. Е той да ме намери, какво ще ми направи като е на пасив? Той дори не му ме блъсна. Аз се отказвам! Това не е истина! Брат, някакъв моторист ме завъртя, е. Бате, защо? Защо? Отказвам се, казвам ви! Бате, не мога! Кво стана? Абе! Брат, откъде знам, че ти, бе, брат? Камила! Не, това не е истина. Дебай, не я смених, брат, и той ми... Не, брат, извинявай, стой ми се, понеже Васил нещо търка, чулоти там. Това просто не е истина! Не мога! Изключително тъп си! Хора, гледайте какво NPC-тата ми направиха! Просто нямам думи. Така. Сега идва по-трудната част. Не! Добре. Не! Не, това няма да стане. Ужас. Демит. Е, тука. Я чакайте малко. Така. Ето така. Малко чил. Е, толкова бързо ли го направи? Добре. Я да има сега дали това ще стане. Не свикна пак някой к***. През деня. Не бе, брат. Подгони ме полиция. Нямам думи. Нямам думи! Така. Добре. Това свърши работа. Пате! Ами, аз левкам, няма! Ей, да, че ще кима или левкам, няма да игра повече! Това е рейдж квит, но... Айде, видяха ме! Моля! Алекс Лефтна! Браси лайката, край! Мръс на газ! Мене ме гонят две звезди! Почти на ново! Няма! Тогава го като с цялото. Добре, млъкни! Сериозно ли не сте ме видяли още? Явно да. Не знам, ама... Баса... Къде го? А, това ти ли си ход и теб ли те гони полиция? Човек! Защо ме стреляш, бе? Да, ще ме клювате. Е така. Тия се изпокараха за едните убийства.
Ама защо? Стреля мене като Алекс Лев на бъдчето! Аз му взива на киловете. Добре, поне спря да ме гони. Ран къпнах! 314-то ниво съм! Е, след това не е, гайте игли с монстра. Здравейте, Кус. Към... Всичко минава прекрасно за момента. Монстъра откачи. Монстъра накрая ще те гърне като те вида. Не, да, ти ми още еди 2 кило ми трябва. Добре, значи те обидам. Защо? Е, не ме стреляй през колата, бе! Читър! Къде? Не, няма право да казвам, той стреля през колата, читър! Не! Махни се! Добре бе, няма. Бате, монстре! Как па точно по мене реши да стреляш, бе? А не! Колата ми е цялата на решет, я чай да ги оставя. Брат, аз имам и кръв по ръцете. Ей, сега си бра лайката. И под двете ръце имам кръв. Не мога да се преоблека. Минута и 20. Така. Стой сега да видим откъде да избяг... Бата, не знам кой беше тука, обаче някой за малко да ме фане. Шорт, аз в момента не искам да се бия с никой, искам да си взема киловете. Ужас! Така, 30 секунди! Имам ли оръжие без заглушител, бе? Това е със... Със... Еми, с този ще съм си. 10! Добре, оцеляваме! 5, 4, 3, 2, 1! Айде, оцелях! Добре, вече може да не се крия и да видим кога ще ме убият. Ако изобщо ме убият. До 20-та ми... Кой е с бушчето? Кой е с бушчето? Така... Чай, кой е то? Брат, то тук е повече с полиция, отколкото... Здравей, господин Кука. Кой си главата, между другото? Брат! Поне куките са на моя страна. Не са на моя страна! Добре, как може полицай да кара по този начин, бе? О, майко! Ако до 20-та минута не ме убиете, да се водя и за... Така... Това е извънземно, бе не ме стреля, бе. Това си дили, бе. Бих приел, Коцак, би ли ме инвайтна в вашата сесия? Няма, аз искам... Алекс иска да си вземе отмъщение. Защо тези се разхождат? Какво отмъщение, нищо не ми е направо той на мен. Сама съм управ, нещо. Брат, добър, че си имаме. О! Айде!
То тука стана с повече полицаи, отколкото NPC-та. То светофар са за мен ли е? Май да. Котия. А, май тука има някаква тъпа полиция, брат. Ела да те бъсне. То навсякъде има полиция. Кво си кай си? Аз се опитвам тука да избягам. Котия инвайт нима. Ще го тресна и тоя шот на драта. Котия инвайт нима. Коча инвайт не ме. Не мога да те инвайт, нагони ме полиция. Осо, има C4, метни го пред тебе и начисни копчето за взглядяване на C4. Не се стане. Абе брат, тази полицай! Скапан! А, аз убих полицай не това! Айде ме, Коча, бързо, бързо стане, просто с... Хой... Не работи. Айде ме! Айде ме, зареди ме, Бокук! Сега вляза! Ако не, ако не, ай, ай! Брат, писна ми, добре, чакай, опитвам се. Ай, не сече. Ооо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 вв натина спамих ти хиляда покане. Че по-лесно, брат. Изпуша още една цигара. Пина количка. Ей, тая по-дълга цигара. 18 и 20 секунди. И все още съм с кръв по себе си. Това не мога да го прескоча. Няма да скачам тук. Опасно е. Тук моля се промуша. А! Хо! О майко! Какъв е шанса, бе, брат? Какъв храсти има? Василе, тука ли си където си мисля? Ей! Не, не, не! Ръкопашен бой! Ръкопашен бой! Къде? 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 Жена! Къде? Бах ти жената, брат! Къде? Имам 50 секунди до 20 минути! Стой, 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 стой! Спри, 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 NPC! Коц, ти видя ли ме къде се бях промушил? Място. Абе, Коце! Да почни го от начало. А, ето го пак. Шур, ти ли си с една зелена кола? Да! Опа! Някой ми сложи и баунти. Паси. Млъкни! Еми аз вече и 20 минути оцелях, така че... Аз по ван ще го настигна, ама на... Коце, да ще ме настигнеш, да знаеш. Това е и къде е? Гангстерския квартал, нагоре. Коце, загуби ли ме, бе? Не, аз го изгубих, брат. Аз с това ван е два ме, два мина. Аз идвам към гангстерския, колко време не остава? Айде, приключваме! 20 минути. Нито ме хванахте, нито ме убихте. GG! Уху! Вау, не само 15, ами цели 20 минути не успяха да ме убият или дори открият като цяло. Днес не се е налагало да бягам кой знае колко. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!